Както аз, така и тя сме пример за типичните градски чада. Нямаме онези баби и дядовци, които да ни покажат различните таинства от живота на село. Аз така жадувам за тях. Държа да ги разкрия на дъщеря си, но за тази цел трябва първо самата аз да ги открия. И това се случи именно тук, в село Синаговци. Жадна за връзка с корена, тук успях да стана свидетел на истинското значение на шевицата катаница. Запознах се с семейства, които, сродявайки се, са запалили пламъка на взаимно уважение. Внучката е облечена в носия, създадена от бабата по бащина линия, а майката, горда снаха, с възхищение говори за това. Посетила съм 22 държави. Живяла съм на 15 населени места по света и у нас и смених общо 33 адреса. Синаговци е 34-тия ми, макар и само за месец. Това, което ми се случи през този един месец, е, че в дома на моите домакини, къщата залепена до кръчмата на кмета, както обичам да я наричам, аз получих усещане за дом и семейство.